И здравейте, ще гледате, аз съм ToxinBG и в момента правя туториал на Minecraft, обаче по-точно на Minecraft AOT Launcher. AOT Launcher, не че трябва да AOT. То AOT, нищо, няма значение. AOT Launcher и да, в този правя туториал как да си го свалите кракнат. Аз нали имам премиум акаунт, но искам направя кракнат, защото предполагам всеки знае как да го свали не кракнат премиум. Да. Така че да, ще има линк към това нещо в описанието, към този сайт на клипа. Така. Сега нали там трябва да чакате тук 5 секунди или колко там трябва да. И натискате Skip Ad и трябва да ви се отворите този сайт. И тук го изтегляте за... От тук си виждате значи сега колко бита ви е компютъра. Моя е... Давай. Моя прецаквам. Чакай сега. 64 битова операционна система, да. Значи моята операционна система е 64 бита и затова изтегляме до нататък Launcher for Windows 64 бита. И ето и тук го сваляте. И пак и тук трябва да чакате 5 секунди. В момента снимам с Camtasia Studio. Това само се случва. Предполагам само такива туториали ще се случва. Така. Отварям това. Не спри след тебе, не искам да тегля пак. И изтегляме ето това. Това ще го изтрия. Това не става. Някой друг път ще го трия. Сега трябва да идите в това да го разархивирате в работния под. Създай. Обаче в една папка, защото да не ви са пълни там работите. Чакай, Launcher. Очаквана грешка да добра на папката. Пропусни. Така, слагаме това тук и го разархивирате. Сега понякога AOT Launcher ви прави проблема за 64 битова Java и 32 битова. Зависи каква е операционната система, защото ако имате 64 битова Java и компютър ви е 32 бита, примерно, тогава нали, няма да може. И предполагам, че пак може да се пусне AOT Launcher, ама ще има повече лак. Така, да, аз съм си ги оправил тия работи отдавна вече. И задължително това трябва да ви е на работния под, папката или там, ако искате без папка. Задължително трябва да ви е на работния под, защото после няма да може да се пусне самия лаунчер. Така, правя го на English. На английски. И да, ето ви, тук ви е готово. И си пишете само имейла или юзернейма. Аз, например, съм ToxinBG. Да, например, аз съм си ToxinBG. И ето вече е готово. Да, нямам скин, обаче не знам защо. Instance. И от тук си избирате кой пак. И да, има много пакове, обаче не знам също тук. Това са бъгнал. Да, има много пакове, има някакви Karma, Journey от Core. Ultra Hardcore, преди снимах на него. Vanilla Warhol, дето щях да снимам. Utopia, мисля, че и на него съм снимал. Какво още съм снимал? Не знам какво още съм снимал. Така. Да, това всички тук имат пакове, които ги има за сега. И те много често ги актуализират. И да. Мисля скоро да почна да снимам на ето този. Обаче с приятели. Не се знае още. Ако се прецака нещо, прецака. Така че... това не е ли подобно къде не знам. Така че да, тук, например, инсталирате го и после отивате в Instance да го пуснете. Може да си крекнете сървър, ако искате. И да, от тук се виждат кои модове има в самия модпак.
което е доста удобно. Ако искате някакъв такъв, де вие си го искате да го има в този Modpack. Има тук уебсайта на Modpack и саппорта. Да, ако искате да добавите нещо на нов юзернейм, правите го, например, Гошо и натискате Save. Да, Гошо, не знам дали има скин. И да, идвате пак тук и вече сте с Гошо. Така че, ако клипът ви е харесал, абонирайте, след лайк за клипа и да, ще има още клипове, туториали и така нататък. Не знам, защо пуснах абсолютно всичко. Да, ще има линкове на този сайт в описанието и на Java. Чакай, даже ще ви покажа Java, ако ви е нещо несъвместимо. Java, например, пишете 64 битова. Няма да има линкове за Java-та. Но това... Харе. Да, идвате тук и, например, Java 7. Стелите Java 7. И това се да позаради. Да, идвате тук, натискате Accept и си го сваляте на .exe. Ето е това, предпоследното. Windows. Ако сте на друга операционна система, за другата операционна система. Така че този клип е кратък, 6 минути, 9 секунди, 19 секунди. Така че ако клипът ви хареса, абонирайте да за него и